Ах, мамини златни пияни кочове, как послухахте? Ели, много брутално ме зло. Ние с Иван цял ден те чакаме на дъжда. Ама ти не дойде, съответно ние се разтревожи. Окей, ме тапим се. Не, смисъл не съм ме тапим, че сме те чакали. Чакахме те. Ти не искаш да дойдеш и сме сърдити двамата. Иван, не кажи нещо. Очев. Не знам. Той не знае. Просто Ти мълчи. Така. Или сърдици, значи. Би трябвало да не ти говорим, но ще ти говорим, защото си много сладка. Не, че си сладка, ама си сладка. Свиньо. Леко? Добре.